Радвам се, че за пореден път съм в Пирот, пак по един хубав повод. Отваряме проект с Академията, който е финансиран под Министерството на външните работи на Република България. Знаете, ние всяка година имаме проекти, които нашата държава отпуска финансиране в Сърбия. Те са насочени към изграждането на цивилно дружество, на гражданско общество в Сърбия и обхващат области, които са и в образованието, и в културата, и в неправителствения сектор с тенденция за прилагане на европейските ценности в Сърбия. С Академията отваряме един проект, който е много интересен, който ще позволи разширяване обхвата на дейността на Академията. С ръководството имаме на Академията доста добро сътрудничество и се надявам, че проектът ще бъде успешен.